Време е да опитаме бесния сладолед на Ice Pro с Криско. Анбоксинг на сладолед. TikTok беше платформата, в която за първи път се заговори за евентуална колаборация между Ice Pro и Криско. Това стана на 14 април с видео, в което Александър, собственикът на Ice Pro, споделя: преди 2 седмици писах на Криско, за да направим Ice Pro сладолед с вкуса на вафлата му. И все още не ми е отговорил. Затова днес съм се дегизирал като Криско. Моля ви, тагнете го в коментарите. И тъй като Александър не получава отговор от Криско, той решава, че ще вземе инициативата в свои ръце. И 2 дена след въпросното видео се качва на сцената на участие на Криско. 30 000 лайка на TikTok и правим сладоледа. Пак ще си говоря, да казвам. Добре, братлен, с 30 000 лайка събери и ще го коментираме. Щом нямаш рожден ден, айде, батко, благодаря ти много. Заформя се стандартната схема за просене на харесвания. Ние събрахме не 30, а 60 000 лайка в TikTok. Затова днес съм се довлякал до концерта на стария Криско в Габрово. Но въпросното видео вече е събрало двойно повече харесвания и Александър се явява на концерта на Криско в Габрово, отново уж да го моли да си правят сладолед. И използвам думата уж, защото 9 дена по-късно, на 28 април, ние вече имаме готовият продукт в ръцете на Криско. И тук не ни трябва кой знае какъв маркетингов опит, за да знаем, че за 9 дена продукт не се прави. И тук отново високото търсене и хайпът около един продукт не са въпрос толкова на неговият вкус и качество, колкото на неговата опаковка, на неговото представяне пред аудитория, цената му и дистрибуцията. Най-близкият вкус, с който мога да сравна бесния сладолед на Криско и Ice Pro, е сладоледът на Черноморец. И не съм фен, но все пак да задълбочим малко този вкусов анализ. Пластъците са долу, казвам ви честен кръст, супер религиозно. Мога да потвърда и въпреки, че не са видими, наистина се усещат на вкус. Консистенцията му е леко странна, от една страна е леко ронлив, когато загребеш с лъжицата, но от друга, когато тръгне да се топи, става и леко гумен. Но предполагам, че това е нормално усещане, когато говорим за протеинов сладолед без захар. Това, което ми направи впечатление, е, че за разлика от другите продукти с високо съдържание на протеин, не се усеща този остатъчен вкус на протеин на прах, който ненавиждам. Тук само ми рекламират някакви сладоледи Ice Pro. И говорейки си за вкуса и състава на сладоледа, съм направила една сравнителна таблица на сладоледите на Ice Pro, на сладоледа Черноморец, който е неговия брат по вкус. Копале, също ще го направи, бах ти лудия! И един от сладоледите на Nestle фамилия, тъй като знаете драмата. Нека да видим сладолед семейство, с който сигурно си правите сравнение. Давайте, четеме. Има разлика в захарта и също така в растителната мазнина, която се използва. Но когато се обърнем към макросите в сладоледите на Ice Pro, действително има почти 3 пъти повече протеин, отколкото в сравнение с протеина в нормалните сладоледи. Но 8 грама протеин не са кой знае какво. За сравнение толкова има в едно яйце. От гледна точка на калории, също сладолед на Ice Pro е по-добре в сравнение с един нормален сладолед. Пълномаслен, пълнозахарен и така нататък. Но остава въпроса, заслужава ли си вкуса за сметка на по-малкото калории. И името и опаковката на продукта са пряко свързани с бясната вафла на Криско, която в 2018 година беше на пазара. Така че от маркетингова гледна точка и опаковката, и името са 10 от 10 попадение. И се личи, че са правени от човек, който разбира. За бесния сладолед на Криско аз съм дала 6,50 евро. От потребителска гледна точка, предвид, че купувам сладолед без захар, с високо съдържание на протеин и все пак някакъв хайпнат и нов продукт на пазара, тази цена не ми се струва прекалено висока. Да извадят 10 стотинки, дето нищо не им струват на тях, и да си купят това, дето е направено тук в България, и за него са давани пот, сълзи и кръв. А един истински борец трябва да мерише на пот, кръв и сперма. Но тук според мен големият минус за Ice Pro е, че аз лично никога не съм ги виждала да са на намаление. Защото дори основната цена, например, на сладоледите на Ben & Jerry или на Nirvana, да е по-висока, много често, особено през летния сезон, те са намалени и съответно са по-лесно достъпни за широката аудитория. Най-големият проблем с сладоледите на Ice Pro е всъщност тяхната ограничена дистрибуция. Както знаем. Айде, сладоледа току-що пристигна. Ето чакащите с нетърпение за сладолед. Ами ето го и фризера. Къде е? Пълен е. За да намеря аз този продукт, въобще не ми се ходиш до Kaufland, защото кой ходи в Kaufland. Затова реших да потърся в Google къде го има.
така открих, че iSpro всъщност имат сайт. И там имат секция с магазините, в които продават iSpro и съответно карта с техните адреси. От двете ми близки локации, едната карта не се визуализираше, а другата карта ме заведе към този обект. Но, прибирайки се от работа, чудото се случи. Видях фризер на iSpro, който бе така добре и силно брандиран, че привлече вниманието ми. И вече съм супер щастлива, че съм намерила сладоледа, че мога да направя това видео. Впечатлена съм положително, че мушамата отгоре е розова в цвета на iSpro. И виждам това. Какво за Бога? Ние пред други знамена не сме коленичили и пред никого, освен пред нашия народ, не се прекланяме да живее България. Преди половин година слушах един маркетингов подкаст, в който Александър беше на гости. И там той сподели, че в началото е искал да позиционира сладоледа си като сладолед за фитнес маняци, за хора, които приемат протеин, малко калории, липса на захар и така нататък. Но всъщност тази ниша не е сработила толкова добре за него, колкото нишата с българските продукти. Винаги съм подкрепил малките производители, а за пореден път си взех от протеиновия сладолед на iSpro. Защото, както знаете, българин най-много си обича българското, много държи на местното производство, въпреки че не стъпва на пазара и много подкрепя малките български предприемачи. Нашите ценности са, нали, ние сме против да се налагат външни доставчици, външни корпорации и така нататък. Ние сме за българското. Нашите клиенти, те също са за българско. А и сега като се замисля, тази посока в подкрепа на българското много добре си отива с присъствието на соледите на iSpro в Kaufland. Всичко си тръгва точно по линията, по която трябва да си тръгнем. И тук да си дойдем на думата, българинът, българщината, точно това са подходите, които се използват за маркетирането на този продукт. От маркетингова гледна точка, действително, когато нямаш пари за голяма реклама в традиционните медии, развитието на профил в TikTok е едно от най-успешните неща, които можеш да направиш, когато искаш да си промотираш бързо оборотната стока. Това видео не е просто за сладолед. Това видео е за нещо много по-голямо. Много хора напускат родината ни, защото вярват, че в България не е възможно да успееш. Идеята ни никога не е била просто да продаваме сладолед. И подкрепяйки тази патриотична линия и на човека с малък български бизнес, който се опитва да го развива в държава, в която корупцията и мафията действат, всъщност Александър много умело построява собствения си образ в TikTok, където изгражда разпознаваем личен бранд. А вече историята на един пилот ни показа, че когато имаш силно емоционална история, един всеобщ народен враг и герой, който се бори за благото на народа против мафията, то той ще бъде издигнат на пиедестал. И каквото и да продава, то ще се купува. 30 000 лайка и правя видео и за Криско. 30 000 лайка и правя видео и за Криско.